Абе, какъв билд бе? Ти нормален ли си? Какъв то билд тръгна? Как така билд? Аде? Как така билд? Не е билд бе, no билд е. Чакай. Battle, Playing Battle Royale 2, Дай да Оливер, паднем не на може да някоя... строим. Дай да паднем на Направо някоя ли? поляна. Ей, тук падам и после отиваме да ги бием. На no билд съм свикнал да игра по един начин и като играеш билд трябва да играеш по коренно различен начин. Дай тази помпа, че не трябва. Дай ми това, че не трябва. Браво. Беше на бяло. Беше една кожичка. Само че аз нямам проблем да стреля, защото след едно време имам да не стреля. Прибивам някакви по пътя. Oh, what? Nice. Те са си помисли, че играят много билд. Докато изкара да строи и пукна.